Здравейте! Днес ще ви представим един нож от серията АК. Това е моделът АК-126B. Той се отличава от своя събрат 127B по ето тези уши, които са изнесени в задната част, за да може да се хваща за цевта на автомата. А механизма, който е в задната част, е изнесен в предната част. Но това се явява хибриден модел между щикът 6x4 и щикът 6x2. И се появява ножът 6x5. Но ножа като конструкция е много добър. Както казах, вече е хибрид и той като хибрид е запазил своите качества на своите двама родители. Да преминем към ножа. Ножа е произведен в България от завод Арсенал Казанлък. Както можете да видите, не знам дали хубаво се вижда на камерата, където пише завод 10, десетката, и над десетката се вижда, че пише 1. А тук в вътрешността на дръжката пише Е. Това е ОТК. Или инспекция, че е издържал теста. Също така на канията, ето тук отново се вижда десетката и по-надолу се вижда, че тук пише 1-2. Тоест ножа е първа част, канията е втора част. Чисто български производство Арсенал. Ето как изглежда самия нож. Острието е дебело около 4 мм с дължина 16 см. Не е заточено. Това трябва да се спомене. Ето, вижте, той е абсолютно тъп. Не е направен да реже, направен е само да мушка. Той е абсолютно тъп, както отгоре, така и отдолу. Но преди малко изпробвах телореза, както сме ви показвали и в миналия ни клип. Ето, телорезът работи отлично. Трионът също работи отлично, посредством каналите за кръв, които са направени. Ето го механизма, който е изнесен в предната част, както ви казах. Не е копче като на другите модели да се натиска, ами се хваща и се дърпа. Ето, вижте как се движи, трудно се движи. Ножът е много удобен, особено за хора с малки ръце, защото позволява много стабилен захват. Предният и задният гард много добре хващат ръката, ето вижте. И когато теоретично нападнете човек, за да го намушкате, предният гард ще ви окаже опора, и когато тръгнете да вадите ножа, задният гард също. А докато при моделът 6x4, детето на студената война, го няма този заден гард, защото ви казах, че това е само за оригиналните АК. Не може да се слага на АК-М, на АК-101, С и така нататък, новите поколения АК. Но този е универсален, както АК-127. Лошото при този нож е, че острието продължава през цялата дръжка. И това всичко цялото е една конструкция, облицована в пластмаса. Докато при този острието свършва тук и позволява сигурно рязане на тел. И дори под напрежение няма да ви удари ток. Ножът е хубав, не е скъп, общо взето добър е. Това е ножа АК-126B, автомат Калашников.